Здравейте отново, скъпи приятели, с вашите въпроси, изпратени на нашата електронна поща. Петър Николов повдига една много интересна тема. Тя е свързана с разказа на Матю Картер, един от бившите шефове на Лотус, за използването на задвижващите системи на Мерцедес и тяхното управление, при положение, че двустранната телеметрия е забранена, т.е. от бокса не би могло да се въздейства върху работата на задвижващата система. Как точно са се развили събитията в онова доста известно състезание на СПА през 2015 година, тогава, когато Ромен Грожан, пилот на Лото, започна да притиска в заключителната фаза Себастиан Фетел и неговата гума не издържа, спука се, и този режим, който е използван в тази заключителна част от състезанието, стана повод за един наистина много интересен разказ и много дълги коментари след това. Дали Мерцедес в крайна сметка първо предоставят на своите клиентски отбори достатъчно силни задвижващи системи и как могат те да ги контролират, така че този режим, който никога повече в Лотус не са видели, да бъде използван от тях дистанционно, или как точно става цялата история, е наистина много интересна тема. Но това, което има като информация за този случай конкретен, както и за някои други подобни ситуации, са теби, които в Мерцедес обясняват с използването на допълнителни режими, които те имат или иначе в задвижващите системи и които са заложени обаче на конкретните писти. Специално за СПА този режим, който е бил седми, ако не се лъжа, в подредбата на режимите, когато казват на Грожан да го използва, всъщност е бил една програма за управление, много близка до тази, която има в квалификациите, заложен единствено и само обаче за тази писта. А в следващите етапи от развитието на шампионата не е имал възможност тя да бъде използвана сега. Естествено е, че при работата на самите автомобили на Мерцедес, Мерцедес като производител на задвижващата система, има повече информация за общия капацитет на работа на системата и може да заложи по-верни програми, по-точни програми и да ги използва и в хода на самите състезания, както и в квалификациите. Имаше коментари от страна и на Уилямс, и на Форс Индия през тази година, че те не са имали възможност да използват същите програми, които просто са действително едни други начини за управление на горивния процес, нещо, което обаче отбора няма как да контролира. Така че има подобен тип предварително заложени начини на работа, които обаче пилота просто тя да получи информация, за да задейства. И според така, как да кажа, фулклора в падока, реално Мерцедес са в състояние да посъветват част от клиентските си отбори отново да използват подобен тип начин на работа на задвижващата система, тогава, когато това би било изгодно за тях. Но самият отбор не е в позиция да играе с тези елементи от задвижващата система. Просто тогава в конкретната ситуация това е било възможно, но като цяло тези екстремни стойности на работа на задвижващата система не се залагат при работата на клиентските отбори, което пък е свързано до някъде и със сигурността, защото тези програми са много рисковани за претоварване на задвижването. Така че наистина темата е много интересна и до някъде е свързано и с тази, с изгарянето на маслото, но при всички случаи няма пряко въздействие от бокса към автомобила, нещо, което можеше да се случва в миналото сега. Просто има съвет, кой вариант в конкретния случай може да се използва добре. При естествено собствения отбор тези неща се получават най-добре. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.